В студиото на Европа сутрин вече е политологът Георги Киряков, с който често поглеждаме и към международни събития, а сега в фокус е ситуацията с вируса и политическите особености около това, виждаме ли ги някъде. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Сега, в крайна сметка ще посмее ли някой някъде, разбира се, може и у нас, може и да не виждаме каква е ситуацията в Италия, да потърси политическа отговорност заради това, което се случва, въпреки че точно в пиковият момент на криза надали, но евентуално в последващи моменти, било то заради закъснели, неефективни, недостатъчно ефективни или пък заради прекомерни мерки, защото и двата вида мерки си имат своите последици. Едните изправят пред колапс здравните власти и институции, това го виждаме в Италия, другите пък засягат бизнеса доста сериозно. Така че вероятно никъде няма да се търси политическа отговорност, тъй като никой от властите в отделните страни, които са засегнати повече или по-малко, не е очаквал този начин не само на разпространение, а изобщо прояви на самия вирус, а и реакцията на хората към него. Защото той е с особени симптоматики първо и второ е с особено разпространение, което не позволява на властите да предприемат каквито и да е мерки, без да има някаква ясна картина на това заболяване. И за това е малко вероятно в такива критични ситуации да се търси политическа отговорност или да се критикува управлението за бездействие или свръхдействие. Така да се обясним, така и, хайде да го наречем сравнително плахото поведение на опозицията у нас. Има тук там някои коментари по отношение реакции, действия, поведение, обаче в общи линии това не е нормална политическа ситуация. Това е извънредна ситуация, в която трябва да се взимат извънредни отговорни решения. Всяка критика би могла да затрудни процеса на бързо взимане на критично решение. Затова е по-добре и опозицията го прави за сега добре да малко да замълчи в тази ситуация. И наистина, тук не става въпрос за нормален политически процес. Става въпрос за политически процес в особена, пак казвам, особена ситуация, в извънредна ситуация. Ето, днес най-вероятно парламента ще приеме извънредно положение да се обяви в цялата страна. Така че тук вече не става въпрос за управляващи опозиция, тук става въпрос за управление на сложен процес, който е отвъд демокрацията, отвъд демократичните принципи, отвъд институциите и правилата, които важат за една нормална ситуация. Сега, това вероятно ще породи много сериозни размишления, ако се впуснем в тази посока. Може би в част, в един момент от разговора ще опрем и до този до подобни казуси, но в крайна сметка пък не рискуваме ли от тезите, които развивате до момента, да се стовари прекалено голяма пък отговорност, тежест, напрежение в здравните власти, които така или иначе, поне у нас, ние знаем, че здравната система е в перманентен хаос. Сега още повече излизат нещата както са построени, както си ги знаем. Така че това, ще го кажа пак, не е нормален протокол, не е нормална ситуация. И в тази извънредна ситуация лекари да напускат поста си буквално, защото това е пост в служба на хората, е меко казано нелепо. Въпреки че и властите от друга страна не са си свършили достатъчно бързо и достатъчно на време работата, за да обезпечат нормалното действие на тези хора. И е странно наистина, че в една болница, не само в една, в много болници, няма необходимите средства, предпазни говорим в случая, за да може нормално да функционират тези хора, защото те всеки вече, ден са това с... Това вече е било въпрос на политики, обаче. Да, но тук става въпрос за реактивно така вземане на решение, а не превантивно вземане на решение. Защото, да, вероятно има забавене на вземането на важни решения, тъй като все пак пандемията не се развива от вчера. Знаеме какво се случи в Китай, но може би много хора си казваха и от управляващите, и от тези среди медицинските, абе то няма да стигне до нас, ще се локализира някъде, някъде ще спре. Но оказа се, че не спира никъде, заради вероятността на самия вирус. Но това няма значение. Въпросът е, че сега в тази ситуация трудно може да бъде търсена политическа отговорност. Едва след като премине ситуацията и се успокои атмосферата, публичната
институционалната и така и властовата, може да се говори за някакъв процес на ревизия на действията на политиците в тази ситуация. Предварителна и по време на самата криза. В известен смисъл. Да, вероятно ще се търси отговорност, но нека първо да се решат сегашните належащи задачи. И това е претоварването на здравната система. Говориме не само като кадри, но и финансово, защото наистина това ще се случи. Да се види колко средства ще са необходими, какви средства ще са необходими, какъв човешки ресурс ще е необходим в тази ситуация. И тук пак става въпрос за подчинение на някакви алгоритми, правила за реакция в подобна ситуация. Защото всяка съпротива означава, че ти забавяш, може би в някакъв случай, в някакъв смисъл фатално, възможността не само правителството, а изобщо системата да реагира адекватно на тази ситуация. Добре, обаче, какъв алгоритъм може да видим в действията пък на Тръмп? Той забрани полети към Съединените щати от европейски страни в шенгенското, да, пространство, точно така, с някои изключения, сред които, сега интересно, и ние сме такова изключение. И Великобритания такова изключение. Да, Великобритания още едно-две, мисля, че имаше изключения. Сега, тук обаче имаме ли основание да съзрем политически елементи? Той отдавна се опитва да играе интересна игра и по отношение на Европейския съюз. Така че отново, като че ли може би се опитва дори през тази ситуация да извлече някакви политически дивиденти. Няма играене на игри в ситуация, в която е обявена от Световната здравна организация пандемия. Не може да има. Това означава, че действието му е изключително недълновидно от гледна точка на политиката. Не можеш да изключваш едни страни и да оставяш други при положение, че самия вирус не признава граници, не признава възраст, не признава хора. Е, точно тук си мисля, че е недълновидно по отношение на здравния проблем. При всички положения иска дългосрочно да уязви Европа, защото тя му е трън в петата от много време. Иска да ползва тази ситуация за смекчаване на позициите на европейски лидери по отношение на някои от споровете, които имат европейците с Съединените щати, но пак казвам, в тази ситуация това е крайно недълновидно поведение. И малко може би трябва да обере така реакциите си, трябва да обере национализма си и да бъде малко по-отговорен като лидер. Ето виждаме в Канада вече, имаме на най-високо ниво потенциална възможност да е заразен самия Джастин Трюдо, след като съпругата му има положителна проба. То същото е. Ето, няма човек, който да не е уязвим да се зарази в тази ситуация. Така че странно е, че Тръмп реагира по този начин спрямо свои европейски партньори. Това е крайно обидна политическа реакция и тя трябва да бъде по всякакъв начин прекратена от тук нататък. Добре, азиатците обаче те започват да се окопитват. Те като че отиват към приключване на тази ситуация, поне в Китай, бързат с икономическа превенция. Японците поне специално, те сериозни мерки започнаха да взимат. Сега, отвъд здравния проблем, прогнозите са, че се задава сериозни икономически сътресения. Всичко това, с оглед и тази ситуация, и с оглед последващи евентуално действия в посока политика, дали пък няма да объркат така, да се пренареди по някакъв начин политическата идея у нас и претенции, които са заявени към този момент или поне до този момент, и да имаме някои новости около датата за изборите? Възможно е, всичко зависи до кога ще отшуми самата криза, т.е. кризисната ситуация. Дали ще има някакъв пик, кога ще бъде този пик, кога ще бъде прескочен този пик на заболеваемост и на смъртност, разбира се. Това е неизбежно в ситуация на пандемия от такъв вирус. Всичко зависи от това как ще реагират лидерите на отделните европейски държави, а и в рамките на Европейския съюз, на предстоящата икономическа криза, защото тя се задаваше и без този вирус. Какви пари могат да бъдат отделени, какви бизнеси могат да бъдат подпомогнати, в каква степен могат да бъдат подпомогнати и за колко дълъг период от време могат да бъдат подпомагани. Защото и европейските така, институции, европейските държави, европейската финансова система си има някакъв предел. И без това тя беше на предела на финансиране безгранично досега, както и американската, разбира се. Там говорим за някакви 1 трилион нови долара напечатани и фърлени в икономиката, за да се преодолее
настоящата криза и настоящия проблем. Но това означава, че дългосрочно финансовата система ще бъде дестабилизирана заради тези нови пари, които се хвърлят. И при положение, че имаме някакси страх у хората и забавяне на потреблението, така ограничаване на пътуванията, ами как ще се възстанови после тази сума? Как ще се изтрие този дълг? През инфлация ли? През някаква сериозен финансов трус ли? Това още никой не може да предвиди, не може да каже. Но въпросът е да се реагира в момента по някакъв начин и този начин е с печатане на пари или хвърляне на огромни суми за спасяване на това, което в момента е като налично в отделните икономики. България ще бъде уязвима, разбира се, и дългосрочно, и в много голяма степен, заради уязвимостта пък на други европейски държави, на силните европейски икономически държави, като Германия. Защото Германия ще пострада от това, което се случи в Китай, оттам пък България ще пострада от това, което се случи в Германия. Защото ние сме едни от най-големите търговски партньори, т.е. най-голем търговски стокообмен имаме България с Германия. И ред такива последици, които все още не могат да бъдат изчислени. И заради това има някакъв страх не само хората и у политиците, че в един момент ще трябва да понесат прекалено голяма политическа отговорност на фона на това, че те самите не знаят и не могат да реагират в подобен тип ситуация. Неясна ситуация говорим, защото тя може да е ясна, но в случая е неясна ситуацията. Те не могат да взимат каквито и да е решения на базата на неяснота какво ще се случи след месец, два, пет или една година. Последно, за кратко моля, понеже казахте, че е хубаво сега в такава ситуация политическите престрелки да се... Те са и прекратени, както се вижда. Ами не. Интересното е, че продължават премиер-президент. Да, но в случая това е негативна оценка за отношението на президента в тази ситуация. Тоест, неопитността му продължава да личи в реакциите му в отделните видове политически ситуации. И пак казвам, това не е политическа ситуация, в която той може да си позволи каквито и да е критики към управлението. Той трябваше буквално, ако беше дълновиден и разумен, да каже: аз напълно подкрепям действията на кризисния щаб, напълно подкрепям действията на правителството в тази ситуация, защото тази ситуация изисква наистина подкрепа, а не нови критики, кой не бил лекар, кой бил лекар, кой какво разбира и какво не разбира от това. Благодаря ви, Георги Киряков, в студиото на Европа сутрин.